Добре дошли в нашата образователна поредица Information Matters. Днес ще представим медийната грамотност, като говорим за свързаните с нея концепции и теория. Предприемаме заедно пътуване към разбирането на медийната грамотност. Пътуване, което обещава да ни даде знания и умения, необходими за уверено ориентиране в дигиталния свят. В бързо развиващия се медиен пейзаж, да си медийно грамотен има много ползи. За възрастните хора е важно да бъдат свързани, информирани и в безопасност. Тук ще ви запознаем с това как медийните съобщения оформят възприятията ни за реалността и влияят върху качеството на живота ни. Сега нека се насочим към някои от основните елементи на медийната грамотност, които имат решаващо значение за нас, за да се ориентираме както в дигиталните, така и в традиционните медийни полета. Какво означава да си медийно грамотен? Медийната грамотност обхваща способността за достъп, анализиране, оценка и създаване на медийно съдържание в различни форми. От традиционните вестници и телевизия до необятните дигитални сфери на социалните медии и интернет, медиите във всичките им форми играят ключова роля в ежедневието ни, влияят върху нашите възгледи, решения и разбиране за света. Това въведение в информативната поредица функционира като ръководство през критичните аспекти на медийната грамотност, като се фокусира върху значението на критичното мислене, разбирането за въздействието на медиите върху нашите възприятия и начините, по които медийното съдържание може да бъде анализирано за автентичност и пристрастност. Ще проучим как да навигираме в потока от информация онлайн, да разпознаваме надежни ресурси и да откриваме потенциални манипулации и дезинформация. Разбирането на мотивите зад медийните съобщения е от решаващо значение. Точно както разбирането на причините, поради които пристрастията и дезинформацията се разпространяват, включително относно политическо влияние, икономическа печалба или стремеж към власт. Разпознаването на тези мотиви ще ни помогне да оценяваме критично медиите, които консумираме, и да правим информиран избор за това на какво да вярваме и какво да споделяме. Постепенно ще научите практически умения за безопасно и ефективно взаимодействие с дигитални устройства при гарантирана поверителност и подобряване на вашето благосъстояние чрез дигиталните медии. Програмата насърчава използването на медиите за ваша полза, за да сте информирани, свързани и активни в днешното дигитално общество. До края на програмата ще придобиете основно разбиране за медийната грамотност и нейното значение в дигиталната ера. С тези знания и умения ще бъдете готови за информирани решения относно своето медийно потребление, да разбирате въздействието на медиите върху личното и общественото благополучие и да се участва отговорно в споделената дигитална среда. Не пропускайте останалите видеоуроци от информативната поредица и намерете още полезна информация на нашия уебсайт informationmatters.eu.